Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Поздрави от Майами Бич на вечерието на Гран При на Майами. Илиан Бошков се интересува от един анализ. До кога ще продължи в крайна сметка доминацията на Red Bull? Възможно ли е в един определен етап от сезона Мерцедес и Астън Мартин да ги настигнат? Или какво се дължи срива при представянето на Ферари? Значи аз мисля, че имаше така индикации още по време на Гран При на Азербайджан, че по един или по друг начин Red Bull не се чак толкова напред и при тях е възможно да възникнат някакви проблеми. И мисля, че няколко пъти от началото на годината говорим, че независимо от предината, която те имат, от идеалната концепция, която просто се подобрява и развива и дава ги добри резултати, все пак един етап от сезона останалите ще намерят начин да поне да се доближат до тях. Аз съм почти сигурен, че това ще се случи. Причина за него в някаква степен ще бъде и все пак малко по-малкото време, което Red Bull има за развитие на аеродинамиката, за което писахме в първия брой, мисля, че на списанието за тази година. Тези детайли не бива да се пренебрегват. Окей, концепцията им е добра, работата на колата е добра, подобренията, които правят, също дават ефектни резултати, но останалите не стоят на место. Що се отнася до Ферари, това, което Васьор каза няколко пъти, че колата не може да бъде оптимално настроена, така както на тях им се иска за всяко едно конкретно излизане на пистата. Говоря за квалификация, за състезание. Нещата наистина изглеждат по този начин. Колата им просто трябва да бъде още малко оптимизирана и скоростта, която тя притежава, съвсем не е чак толкова лоша. Да не забравяме, че миналата година Ферари бе наистина един прекрасен автомобил. Той сега е много бърз в една обиколка. Според мен абсолютно конкурентно способен на Red Bull в темпото в една обиколка. Загрява по-бързо гумите. Но изчистването на всички тези елементи, за които винаги говорим като пакет, който трябва да бъде добре изграден, за да се постигне резултат, изисква време. При Мерцедес, окей, сега с смяната на концепцията и това, което ще видим в Имола, си мисля, че нещата може би дори не веднага или може би в някаква степен много по-близък план, отколкото мнозина очакват, могат да се получат. Астън Мартин пък има най-много време за развитие. Очевидно един вече добре работещ отбор. Дали всичко това ще е достатъчно, за да настигнат и изпреварят Red Bull? Мисля си, че е много трудно да се отговори, но често казано им се иска от една страна и от друга, така чисто наблюдавайки историята на спорта, винаги се стига до момента, в който лидерите са настигнати. Така че това ще стане. Аз не знам дали ще се случи сега в напрегнатата серия от състезания преди лятната пауза или след това, но за Red Bull няма да е толкова лесно до края на шампионата със сигурност, а в самия край предполагам, че с някои допълнителни ограничения и ако останалите наистина работят добре, в правилна посока, целенасочено, могат да бъдат настигнати, но често пъти се случва отбор, който е натрупал адски много точки, дори другия, който е много по-бърз от него, да не може да го изпревари. Така, примерно, беше 2009 година Дженсън Бътън, помните, и Браун Катар при с такъв аванс тренер. Нищо, че Red Bull реално бяха по-силни в края на годината, но ще бяха да ги изпреварят. 91 година, примерно, същото Артон Сена с Наджо Месъл. 91-а във втората половина Уилямс беше по-бързи автомобил, по-силни от Макларен. Така че можем просто да си го пожелаем, за да бъде по-интересно. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.